със съдействието на Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. По традиция ще започнем с футболните вести от страната. С три мача днес продължава 11-я кръг на първата ни професионална футболна лига. Първият от тях вече завърши. Етър спря победната серия на ЦСКА, като двата отбора завършиха 2 на 2 на стадион Ивайло. Другите два мача съперници са Витоша срещу Ботев Пловдив и Дунав срещу Пирим. Сега следват и вестите от лагера на Черно море при гостуването утре на Левски. Отборът на Черно море отпътува за София рано сутринта без централния бранител Александър Александров. Защитникът пропусна вчерашната тренировка на моряците заради здравословни проблеми, но въпреки това трябваше да замени за столицата, съобщи клубния сайт. При тръгването на отбора обаче днес състоянието на Александров се е влошило. Това е и причината футболистът да отпадне от сметките на наставника Емануел Луканов за неделния матч с Левски. Тренирахме усърдно пред цялата седмица и сме готови да залечим негативното представяне от последните няколко срещи. Всички осъзнаваме не само важността на предстоящия двубой, но и важността на останалите две срещи до края на пълното завъртане в първенството срещу Лудогорец и Локомотив Пловдив. Мисля, че настроението в отбора е добро. Събрахме добри футболисти през този сезон, които трябва да го докажат на терена в следващите мачове, заяви временният наставник на моряците. Така в клубния автобус за София се качиха 18 футболисти, а отзад двубоя са Сукуна и Ертан Томбак. Матчът между Левски и Черно море от 11-я кръг на първата ни професионална лига е в неделя от 17 часа и 30 минути на стадион Георгия Спарухов и е поверен на най-опитния ни рефер Станислав Тодоров. В среща от 8-я кръг на елитната ни футболна група до 19 години юношите старша възраст на Черно море с треньор Николай Кънчев побриха своите връзници от Славия с 3 на 1. По същото време пък набор 2003 в елитната група до 15 години, воден от Иван Николов, отстъпи драматично на Лудогорец с 0 на 1 още по тези две теми. В един от най-интересните двубои от 8-я кръг на елитната ни футболна група до 19 години юношите старша възраст на Черно море победиха коравия тим на Славия с 3 на 1 на стадион Корабостроител под Аспаруховия мост. Среща започна по-добре за белите, които поведоха в резултата още в самото начало от двубоя след отлично изпълнен пряк свободен удар. 25-та минута обаче Антуан Вълчев изравни след добавка, а в 31-та Лъчезар Йорданов с самостоятелен пробив изведе варници напред в резултата. Отново той в 55-та минута сложи точка на спора. До края двата отбора пропуснаха много изгодни положения за гол. Специално за таймаут наставникът на победителите Николай Кънчев изрази своето задоволство от показаното на терена и от успеха срещу силния противник. В следващия кръг моряци се отложиха своя матч заради двубоя на националите. Най-интересната среща от четвъртия кръг на елитната ни футболна група до 15 години зона Североизток, набор 2003 от школата на Черно море, загуби нелепо гостуването си на лидера Лудогорец в Разград с 0 на 1. Специално за таймаут наставникът на моряците Иван Николов заяви, че въпреки загубата е доволен от представянето на своите момчета, които са изпълнили неговите указания, надиграли се съперника, но една индивидуална грешка в защита и много пропуски в атака са ги лишили от крайният успех. Следващия пети кръг на 7 октомври варенци, които са втори във времето класиране, приемат от 14 часа на стадион Карбостроител под Аспаруховия мост своите връзници от Цветкавица Търговище. Баскетбол първенецът ни премъжете Лукойл Академик с нощи отстъпи инфарктно с 81 на 82 точки на литовския Ювентус в първа среща от третия квалификационен кръг на Шампионската лига. Сега ви предлагам и отзивите след края на матча, играм в столичната зала Универсиада. Имахме някои много добри моменти. Контролирахме мача, но никой не помни това накрая, а какъв е резултатът. Трябва да се поучим от грешките. Това е нов отбор. Трябва да открием себе си. Мисля, че и двата отбора показаха добър баскетбол. Те също имаха някои добри моменти. Приемам този мач само като първо полувреме. Разликата е само една точка, така че нищо не е загубено. Отбор от нашата класа, или имаме претенции, че имаме класа, да караме 20 точки и после да ги оставим някъде там. Никой не знае къде са. Четвърта част безобразна. Не всичко е до треньора. Всеки един играч вътре е треньор. Ние не сме на по 19 години, 25, 26, 28, 30 годишни играчи. Всеки е треньор на този терен и всеки като хване топката трябва да знае колко тежи и колко означава за отбора. Това е първата част. Нищо не е станало. Не сме загубили с 10 или с 20. Загубихме с една точка по най-тъпия начин. Важното е да отидем там и да се сбиеме с деца, вика, да покажем добра игра, да си играем нашата игра, нашето лице, нашия ритъм, а не да следваме те какво правят и да зяпаме къде отива топката. В рамките на третите черноморски младежки игри във Варна днес спортният министър Красен Кралев откри реновираната зала по вдигане на тежести в спортен комплекс Черноморе. Малко по-късно пък изпълнителният директор на сдружението Бончо Бонев награди призьорите в лекоатлетическия пробег Варна 2017.
Напълно обновената зала по вдигане на тенис на клуб Черноморе бе открита официално днес от министъра на младежта и спорта Красен Кралев. На церемонията присъстваха още именити гости, като олимпийският шампион по штанги Янко Русев, олимпийският шампион по бокс Ивайло Маринов, световната и многократна европейска шампионка Изабела Рифатова. Председателят на Сдружение Черноморе Григор Фиданов, заедно с членове на управителните на съвет на Сдружението, също увършиха тържеството. Министър Кралев заяви, че от този момент са изхарчени повече от 400 000 лева за ремонти в спортен комплекс Черноморе, като ще бъдат отпуснати допълнително средства за укрепването на страната от към канала, както и за смяна на подовата настилка в зала Владислав. Много радостен повод, че днес сме се събрали, за да открием за реконструираната зала за вдигане на тежести. Черноморе е клуб с много богата история, с сериозна следа в българските штанги. Аз се радвам, защото се вижда, че тук се намериха хора, които отделиха от собствените си средства, частни капитали, които са вложени в реконструкцията на тази зала и се приключва едно прекрасно съоръжение. Разбира се, в целия комплекс държавата е вложила доста средства, за да може той да бъде възстановен и да се ползва от много спортове. Остава от нас ангажимент да вложим средства през следващата година за укрепване на залата, което знаете, че има проблем с част от стените, които така не са в добро състояние, трябва да бъдат укрепени от външната страна от към дерето, да се обезопасят, така че това нещо ще се случи. Няма как, когато частни капитали се включат в подкрепа на българския спорт, държавата да стои на страна и да не помогне. Разбира се, нашите действия за подобряване условията за спорт в комплекса Черноморе ще продължат и през следващите години, нали, така че може да се надяваме само на добри резултати, да пожелаем на варненските тежкоатлети да имат много успехи и да успеят да възвърнат заедно с другите състезатели по вдигане на тежести от България, да върнат славата на този спорт. Конкретно залата по вдигане на тежести е направена с финанси на новия председател на клуба Ивелин Митев и изпълнителният директор Ирина Митева, както и на приятели и партньори. Треньори в клуба са Никола Колев, Стойчо Джелепов и Живко Томов. Над 120 състезатели от цялата страна взеха участие в 17-то издание на лекоатлетическия пробег Варна, който бе открит от спортния министър Красен Кралев. На преварата е част от третите черноморски младежки игри, а участниците бяха разделени в 8 възрастови групи. При момичета до 16 години най-бърза на 1000 метра бе Ева Петкова от Родовец Гаврово, втория Наталя Кременска от Черноморе Атлетик Варна, а трета Никол Димитрова от Шумен. При момчета на 2000 метра първи стана Чудомир Черногоров, атлет Карнобат, следван от Еркан Низам от Евър Варна и Милих Мехмед Шумен. На същата дистанция пред девойките младша възраст победителка е Ева Мария Драгиева от атлет Мездра, пред Диана Роглева Юниверсал и Ния Вичева Орловец. А при юношите на 3000 метра най-бърз се оказа Иван Иванов от Суперспорт, следван от Теодор Иванов и Владимир Михайлов от Черноморе Атлетик. В старща възраст пред девойките спечели Девора Аврамова от Орловец, пред Лулика Кръстанекова от спортния клуб Борис Молешков и Денислава Борисова от Шумен. А при юношите на 4000 метра се наложи Мануел Петров Евър пред Стефан Йорданов Атлетик и Тривон Илиев Шумен. При жените на същата дистанция победителка стана Силвия Георгиева Евър пред Ростина Симеонова Добруджа и Маринела Нинева Локомотив. А при мъжете на 6000 метровата дистанция спечели Митко Ценов от атлет Мездра, следван от своя съотборник Иво Балабанов и Стоян Владков от Дунав. Призорите получиха медали, грамоти и парични награди от бившия рекордьор Евгений Игнатов, лекоатлетическото семейство Тихови и изпълнителният директор на Сдружение спортни клубове Черноморе и председател на спортния клуб Лека атлетика Черноморе Атлетик Бончо Бонев. Нормално протичат черноморските игри. Също така трябва да отбележим, че днес е и последният ден на Европейската седмица на спорта. Иначе кулминацията ще бъде в Двореца на спорта от 18 часа, където има и спортна, и музикална програма. Шествието на черноморци ще започне традиционно от община Варна по пешеходната зона през морската градина до Двореца на спорта и културата и в 18 часа влизаме в двореца и започват тържествата. Така разбрахме, че вятъра възпрепятства регатата, но пък на другите места продължават с пълен ход. Регатата с господин Марангозов, който е председател на Българска федерация ветроходство, разговарях сутринта. Той каза, ако утихне малко днеска вятъра, следобед може да би ще стартират, ако не, утре продължава. Така, малко може да се поговоря сдружение с 104 годишно, Черноморе оцелява за сега. Как го правите? С общо усилие, не само на ръководството на Черноморе, това е и желанието на самите клубове в Черноморе.
И така оцеляваме не само, ми останахме едно, може би единственото и най-голямо сдружение в страната. Само преди ден имахте отчетно събрание. Няколко думи да кажете за него. Разбрахме, че Григор Фиданов остана като председател. Има нови членове. Като ръководство, да, Григор Фиданов остава председател на сдружението. Освободихме двама членове преди преминаване на друга работа и в друг град, Чавдар Трифонов и Неделчо Гергинов. Нов член в сдружението е Митко Димитров на фирма Мидим. Така и това означава ли, че продължавате да надграждате и с всички усилия продължавате напред? Продължаваме, естествено. Постигнатото не трябва да на успокоява. Вървим напред и мисля, че сме научили правилния път. Зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна с грандиозно спортно шоу бе сложена плантата на Европейската седмица на спорта, която бе отбелязана подобаващо за трета поредна година в морската столица. За трета поредна година община Варна даде своя пример в принос към европейската общност, показвайки ангажираност на администрацията и гражданите към двигателната активност, включвайки се в Европейската седмица на спорта. Това е инициатива на Европейската комисия, с която се насърчават спорта и физическата активност в цяла Европа. Събитието завърши с голямо спортно шоу в зала Конгрес на Двореца на културата и спорта в морската столица, на което присъстваха много гости, спортисти и деятели. В началото на събитието председателят на Сдружение спортни клубове Черноморе Григор Фиданов връчи почетния знак на спортния министър Красен Кралев, който официално закри инициативата. Спортно Варна има две големи събития. Завършва Европейската седмица на спорта, която основната задача, която беше да промотира двигателната активност сред младите. Виждаме, че сме успели не само сред младите, но и една прекрасна група от мъжоретки има тук, нали, която и тя се е включила в седмица на спорта. Благодаря ви, за което вие трябва да давате примери на младите, защото основната ни задача е да приобщим колкото се може повече млади хора към двигателната активност и към любов към спорта. Благодаря на всички родители, които са насочили децата си към активна спортна дейност, защото от малки трябва да се влюбят в спорта, да бъдат активни, за да растат и като силни личности, не само професионална спорт. Е важен, някои как ще прославят, разбира се, по всички краища на света България. Сега продължаваме с поредния голям успех на варненските штанги. Възпитаникът на спортното училище Георги Бенковски, Христо Христов, завоюва титлата на Европейското първенство по вдигане на тежести за кадети до 17 години в Прищина, Косово. Той успява да се разбие конкуренцията в категория над 94 кг, като спечели златните медали и в двете движения – изхвърляне и изтласкване. Варненският штангист Христо Христов стана европейски шампион за кадети по вдигане на тежести до 17 години в Прищина, Косово. Титлата е втора за него от първенството на Стария континент, след като той спечели и тази за кадети до 15 Полша миналата година. Десетокласникът спортното училище Георги Бенковски стана за първи път и световен шампион за кадети до 17 години тази година и в Тайланд. Той спечели сега и двата медала в изхвърлянето и в изтласкването. В първото движение завърши първи с 160 кг, с 10 повече от своите съперници. В изтласкването успява в първия си опит на 185, с което се осигури и титлата. После довърши започнато с успешни опити на 190 и 195 и завърши първи с добой от 355 кг. Далеч от него с 332 остана холандецът Коорге, а трети също с 332 е Арсен Мерденов. Личен треньор на шампиона е Живко Николов. Поредното издание пък на морското дерби от мъжкото ни хамбално първенство, отборът на Спартак Варна прие състава на фрегата Бургас в спортната зала на Първа езикова гимназия. Следват подробности. В морското дерби от втория кръг на мъжкото ни хамбално първенство варненският Спартак разгроми състава на фрегата Бургас с категоричното 42 на 26. Възпитаниците на треньора Веселин Станков дръпнаха напред в резултата още до почивката с 6 гола 20 на 14 в спортната зала на Първа езикова гимназия в морската столица. През второто полувреме надмощието им продължи и логично се стигна до убедителния успех. За тайм-аут президентът на клуба Росен Добрев похвали целия състав, като открои най-вече Георги Стоянов и опитния Йордан Михайлов за себераздаването и мъжката игра. Той допълни също, че вече берат плодовете от положения труд до момента и очаква отбора да продължи в същия дух. Следващия кръг Спартак Варна почива, а след това му предстои тежко гостуване на състава на Национална спортна академия в столицата. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.